Помниш ли предния път какво стана, като реши да си играеш с властта на всички митични същества? Аз не играя с властта, Август. Аз я създавам. Ще действаме умно и стратегически. Силата не се измерва само в мускулите. И ние ще го докажем. Точно така. И все пак ще ги смачкаме. Така е. Елеонора иска мир и ти и аз знаем Елеонора. А аз и моя вид бихме смачкали, ако се наложи. В момента ти ме предизвикваш и ти тръгваш срещу вида ми. Точно те търсех. Моля, извинете, не ме ли говорите? Приятно ми е, Август. Мале, много приличаш на бившия ми. Мале, същия! Не мога да повярвам. Добре, чакай. Тук съм, за да ти обясня относно съюза на видовете. Това е нещо, което сестра ми измисли и аз съм тук по важни причини, а именно искам да поканя вашия вид, русалките, в съюза на видовете. Възкресението е единственият начин да се здобием с силата, която ще унищожи всички видове, които се опитват да властват над нас. Представи си само каква сила ще имаме тогава. От тъмните дълбини на времето излез, ти, която владееш живота и смъртта, огълни този свят с нова ера. Това е началото на края. Светът ще се промени завинаги. Кой ме събуди от вековният ми сън? За какво съм ви? Вие сте мои деца? Аз съм Алгара. Надявам се да го знаете това, след като ме призовавате. Много сте смели. Силно се надявам причината ви да ме заинтригува, защото иначе мога да взема животите ви на секундата. О, да, разбира се. От кога чакам този момент? Аз съм Айрис. Приятно ми е. А ти си нашето спасение. Само ти можеш да ни помогнеш. Без теб сме обречени. Някой може ли да ми каже какво точно направихме? Нима не знаеш коя съм аз ли? Ами отчасти. Не започваме много добре. Не обичам неуважението или незнанието. Вики, не дей така. Ще обидиш най-могъщата вещица, живяла някога. Много се извинявам за нейното невъзпитание. Явно не съм най-великата, щом не всеки знае за мен. И определено не ми харесва, че сте решили така да ме призовете безпричинно. Моля те, прости за невежеството. Аз не съм и казала коя си ти. Така като гледам, и вие имате още какво да учите. Не понасям празните приказки. До сега нищо смислено и важно не сте казали. Много мразя да ми губят времето. Какво се случи с нея? Здрасти! Как си? Коя си ти и какво правиш? Аз съм Стефани. Не ме интересува особено. Как изобщо влезе тук? Морган ме покани. Морган! Къде си? Явно доста се е отчаял, за да започне да излиза с хора. Хей, това не беше много мило. Не съм казвала, че съм мил. Къде е това момченце? И защо се е оставил така приятелката без надзор? Йо, какво става? Какво прави тя тук? И защо си я оставил да се разхожда из замъка ни? Я малко по-чил. Ти кога дойде, кога започна да се налагаш? Момченце, никога не знаеш какво може да стане. И внимавай. Казах ли ти, брат, че така ще стане? Трябва да започнеш да се слушаш повече. Ти верно ми спомена, ама то наистина така стана. Ох, няма да си губи повече времето с вас. Имам доста по-важни неща за вършене. Но така и така сме се събрали. Тъй, че е време да поговорим за нещо много важно. Насаме.
Споко, тя знае, че сме вампири. Моля, как така? Сега вече те убих. Кога се е случило това? Какво? Нещо не те разбрах? Мисля, че трябва да го пуснеш, за да го разбереш. Моля те, пусни го. Наскоро разбрах. Няма да ви издам. И сега какво ще правим? Сестра ми Чил, тя казва, че няма да ни издаде. Честна скаутка. Много сте несериозни и лекомислени деца. Няма значение. Слушайте ме внимателно. Трябва да съберем колкото се може повече видове в съюза ни. Айде пак съюза. Да, съюза. Това е единственият начин да запазим нашето сърце. Ти и сърце. Не, глупако! Сърцето на видовете ни. Какво е това? Какво се случи? Ще ми обясните ли? Както вече разбра, това е една от най-древните вещици. Най-могъщите. Като я гледах, не ми изглеждаше на най-могъщата вещица. Трябва и време. Все пак 1000 години е била мъртва. А защо от самото начало не ми казахте цялата истина? Да, може би трябваше да започна с това. Здрасти, аз съм Айрис и искам да възкреся най-могъщата вещица. Окей, но аз се махам от тук преди да се е върнала. Не дей, с нея ще можем да се наречем най-силните видове на Земята. Точно така. Мисля да пропусна, не искам да имам нищо общо с това, трябваше да послушам Ангел. Ако някой унищожи сърцето на друг вид, знаете, че този вид загива. Затова е толкова важно да опазим нашето. Еха, това как ще стане? Ти защо се обаждаш и какво те бърка? Ти си човек. И какво ще правиш тук? Искам да помогна, но все пак и аз някой ден искам да стана вампир. Ти вампир? Не е толкова забавно или приятно, както звучи. Ей, сега, виж, Стеф, на теб какво ти е? Шегата на страна, брат ми май е прав. Не е добра идея. Има по-важни неща от това да обсъждаме приятелката ти. Като, например, да намерим сърцето и да съберем видовете. Добре, имаш ли някаква представа къде може да се намира нашето сърце? Може да се каже, че имам представа, но ще ми трябва помощта ви. Брат, защо все трябва да върши мръсната работа на Арес? Аз това се чудя. Той само стои в тъпата барлога и раздава заповеди. Нищо друго не прави. Да, и вече чувам, че цялата група са недоволства. Да, ще има бунтове. Да, нормално. Той аз скоро ще се изнерви и ще го нападна. Само спокойно, брат. Айде, бегам, че имам една среща. Добре, хайде ще видим. Айде. Чао. Чао. Извинявай. Може ли да те питам нещо? Да, кажи. Не знам как ще прозвучи, ама не знам къде се намирам. Искаш да ти помогна? Да, може ли да ме кажеш къде е местния бар? Бар ли? Саломичев бар? Все пак нищо никой не може да ми направи, аре сега. Силни думи, но си крехко момиче все пак. Крехко? Да. Ами, щом си такъв джентълмен, искаш ли ти да дойдеш с мен? По принцип имах да свърша нещо, но ще го отложа за по-късно с теб. О, благодаря ти. Фейл, виж, намерих ти зъби. Твърде са малко. Как ще са малко, човек? Ти не ми даде абсолютно никакво време да ги намеря. Толкова са. Ти нещо отваряш ми са? Ще ми изпълниш ли желанието? Слушай, Халка. Я ми кажи откъде ги взете зъби. Ами, беше доста трудно. Първо, влязох в злом в една къща и взех ето този зъб под възглавницата на едно момиченце. Това е бил мой зъб. Може. Втория е моя. Извадих си мъдреца сам миналата седмица. Не го ще да взема. Третия беше от един дядо, който ядеше баничка и беше пълна с зъби. И просто я взех. Тези не ги взема. За четвъртия използвах твоя метод.
С коя ръка? Дясната. Мой човек си. Искаш да отидеш още в Норич? Да, давай. Телепортирай ме. Да не ти е студено. Искаш ли да отидеш в Норич? Добре. Давай. Свърших работата. Я ми разкажи малко повече за града. Кой е шефа тук? Шефа ли? Ами, така де, нали ме разбираш? Царя. За Арес ли говориш? Арес. Кой е Арес? Ми градът е негов. А ти част от неговите ли си? Да, аз съм от неговата група. Кой ще ти не е студена? Да, даже мацките ме мислят за много гореща. Да, мацките. Нали ме пипна? Та, Вълчо, къде е алфата ти? Моля! Но какво си ти? Я не ми ръмжи! Тък му бях тръгнала към бара да намеря един върколак или вампир. И кой да видим на пътя ми? Ще те разкъсам! Къде си добрите обноски? Хайде да видим как ще стане. Писна ми да върша мръсната работа. Елеонора къде е? Излезе някъде да върши нещо. Излезна, значи. И къде е? Знаеш каква е. Не казва къде ще ходи и какво ще прави. Защо все аз трябва винаги да съм на разположение, а когато на мен тя ми трябва, нея да я няма? Брат ми, трябва да си по-чил. Виж ни мен и Стефи. Мен и теб? От кога има мен и теб? Опа, май има война в рая. Всичко наред ли е, Стеф? И да, и не. Буквално до вчера ти нямаше нищо. Да, ама сега сетих за едни мъдри думи. Сега вече виждам защо не ми помагаш с събирането на видовете в Съюза, с сърцата и с всичко останало. Виждаш ли, Август, как помни всичко? Ако станем гаджета, със сигурност няма да се случи това, което се случва с теб. Ама, Стефани, ние не сме точно гаджета. Така ли? А какво сме тогава? Знаеш ли, е по-добре да ви оставям. Прав си. Време е да го оставим. Ама аз чах вас двамата да ви оставям. Не. Като няма да предприема нищо, изобщо не желая да съм с него. Понякога се чудя защо ми е безсмъртния живот. Походи си и играй там някакви игрички или не си играй с чувствата ми поне. Вълчо. Имаш късмет, че съм в настроение и че ми трябва жив. Какво искаш от мен? Да си моите очи и уши в барлогата ви. Никога няма да ти служа. Така ли било? Добре. Не е било толкова трудно. По принцип говорех, че искам да ви оставям вас двамата. Повтарям, вас двамата. Ох, колко си сладък. Какво не ти е наред? Нещо си сбъркана. Да, точно така искам да ми говорят. Момиче, добре ли си? Морган, къде точно те е взел? Не ме интересува. Това име е мъртво за мен и аз също искам да съм мъртва. Така кажи. И без това бях гладен. Чакай, ама после ще стана ли вампир? Ама ти вампир ли искаш да станеш? Да, и тогава завинаги ще сме заедно с Морган. Нали не искаш да чуваш за това име? Подробности. Ясно. Подробности викаш. И защо си сега с мен? За да го дразни, естествено. И кой гений ти даде тази идея? Виж сега, няма да те превръщам във вампир. Но мога да се нахраня, ако нещо. Не значи. Ама, нали знаеш, че това не беше въпрос. Ако тръгнеш към мен, ще се развикам. И с това трябва да се стресна ли? Пробваме ли? Брат ми, чуй. Аз имам план. Искам да си спокоен, ще ги оправим нещата.
Всеки ден все повече и повече видове ни държат на каишка. Нали сме враколаци? Какво да направим? Виж сега, намерил съм древен артефакт. Той се казва Алфа Сърцето и той ще помогне на вида ни. Какво е това? Чувал съм и преди да говориш за миналото си, но никога не съм те чувал да говориш за това. В това сърце се крие силата на нашия вид. Имаме ли го? Никой не може да помогне. Алфа Сърце? Какво е това нещо? Никога не си говорил за това преди. Пак ти казвам, наскоро го открих. Това може да съхрани нашия вид. И какво ми казваш? Че ако се здобием с него, ще станем много по-силни от всички останали видове. Да, точно това ти казвам. Но как да го намерим? Аз имам план. Това е все едно да търсиш игла в копа сено. Виж сега, ще се видим и ще ти обясня абсолютно всичко, къде трябва да го намериш. Дай ми знак. Дай ми ориентир на къде да ходим. На къде да ходим, за да намерим Алфа Сърцето? Добре, като толкова бързаш, първата стъпка е да отидеш до едно изоставено езеро. Ще го намерим. Обещавам ти. Ще пратя моите вълци да го донесат. Момиче! Казах ти, че ще викам. Аз ти казах, че няма да те превърна във вампир. Тогава ще ми помогнеш с Морган. И как точно искаш да ти помогна с него? Ами, като да знам, накарай го да се влюби в мен. Да не съм фея. Добре, нали ти трябват нови видове за съюза на Елеонора? Намери една мускулеста фея и я накарай да влезе в съюза. Ти откъде знаеш за тези неща? Не съм глупава. Знам, че съществуват, но са доста кисели. И искаш от мен да я накарам. Никакъв шанс. Освен да викам, и други работи мога да правя. Така ли? Какви? Моргане, разкарай се от тука. Оф. А нали ти казах, че и аз мога да направя други неща? Стига ме заплашва да не ти създам проблеми с Елеонора. Ха? Ти да видиш. Малката имала и рукца. Хайде, бързо при феята на зъбки. Хубаво. Сам трябва да се преоблека. Че те са малко кисели. Колко са глупави мъжете и лесни за манипулиране. Сега си имам кученце. Остава само да разбера как да си върна пълната мощ и ще бъда непобедима. Ха! Ти да видиш. Я, какво си имаме тук? Познава ли се? Айде, още един, който не знае коя съм. А трябва ли? Аз съм Огара! Коя? Ти, нищожество! Поредната луда. Луда! Аз мога да унищожа този свят, ако искам. Да, и аз. Преди не бях такава, но вече съм. Ти май искаш да видиш пълната ми мощ. Пак си закъсняла. Казах ти тук да си преди залез. Ти не чуваш ли? Извинявай, аз просто помагах на прислужница. Тя не можеше да дигне деловите сама. Толкова си благородна и толкова безполезна. Това някаква нова комбинация ли е? Просто не исках да я оставям сама. Тя е стара, ти си слаба. Разликата е същата. Кажи ни, Огара, когато мъжът от северните земи те покани на танц, какво му каза? Ами, просто му отказах. Беше неподходящо. Не смеем да правим съюзи без съвета ви. Божечко, тя дори за любовта иска разрешение. Много мило. И тъжно. Ние не искаме да ти пречим. Просто те защитаваме. Светът е пълен с хора, които искат да те използват. А ти си прекалено глупава, за да се защитаваш сама. Аз просто исках да помогна. На съюза, на семейството ни. Тогава стой тиха, красива и прави каквото ти кажем. Помощта ти е най-полезна, когато следваш инструкции. И не забравяй, мила. Ти си нашата най-малка сестра. Без нас щеше да бъдеш никоя. Нали знаеш? Да, знам.
Широка усмивка, мила. Усмивката ти е единственото оръжие, което не си забравила как да използваш. Вдишай. Издишай. Този лешник ще ми свърши работа. Остава само да намеря книгата си. Ти обаче жестоко си се объркала, ако си мислиш, че ще направя нещо за тебе. Аз не те познавам. Виж, нито ме вълнува кой си, нито ме вълнува за какво се бориш. Ти ще бъдеш мой слуга и ще ми свършиш работа.